Здравейте хора! Днес ще играем в Subway Surface. Surface, по-точно. И нека започваме. Така, започна скоро. Днеска Демек. Демек и аз като някакъв турчин. Не се обижат турците. И така, днеска започнах, читнах с тук някакви простики, там монетки, работи, гейски, простащини. И тук сега цъкам от половин час някъде. Там гледах някакъв клип, си читна монетки. Си читнах тук някакви простащини. И те не знам колко ще ги направя, някакви прости тук, мага. И добре. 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 Така. Сега тук няма да се опитвам да ги вземам всичките, защото да не стане някой фейл. Но както и да е. Така. Къде има някои магничи. Магничи. Ето до него. Сега тук многото монетки. Yes. Като някой пич. И тук нещо се бъгна. Омага. Ето отново съм тук. И започваме. И добре. Тук като нинджа. Тук нещо се бъгна. Омага е. И това беше тук някакви простащини монетки, прости работи, мухлюски работи, това е. Начало.